Здравейте от магазин Герака. Представяме ви поредният артикул от продуктовата ни гама. Това е стоящ сместел за мивка в баня. Моделът е доста интересен като дизайн и като конструкция. В него умело съчетани овалните и правоъгълните форми. Освен това, той е доста удобен за ползване, тъй като е добър като габарити. Чучурът е висок и издължен, така че при пускане на водата струята да попада навътре в корито на мивката с цел максимално удобство при ползването му. Ръкохватката следва дизайна и линията на чучура, за да може съчетанието им да бъде идеално. Артикулът е изработен от плътен месинг, включително и ръкохватката е метална, плоска, удобна за ползване. Покритието е изцяло хромирано. Сместената глава е керамична от висок клас, а в основата си сместеният има плочка, която предава завършена визия на артикула и създава още по-голяма височина и удобство. Към комплекта са добавени крепежните елементи и гъвкавите връзки и артикулът е готов за ползване и монтаж.